приятели, имам удоволствие да ви поканя на фестивала за авторски театър на 10 декември в Топлоцентрала, където аз, Моро, с група Невидено ще изиграем Да опазиш Сребърна невяста, нашия авторски етно-рок мюзикъл. Ще има още 2 постановки, workshopи, ще бъде просто невероятно страхотно изживяване. Целият 10 декември от сутринта до вечерта. Мари, Марико, карагюзлико, ходила ли си летена мандра? Мари, Марико, карагюзлико, ходила ли си летена мандра? Играла ли си, Мари, пясно сирене, такова ти е. Нашата постановка Да опазиш Сребърна невяста ще бъде в 13 часа. Осигурен е и превод за незрящи и за хора с увреден слух. Можеш да се наслаждат, всички хора могат да се наслаждат на всички представления, на всички workshopи. Просто ще бъде невероятно. Невероятно. А после елате да чуете историята на булката сребра, на Багун свирача и на 10 декември Топлоцентрала, фестивалът на авторския театър.